Въпреки че пчелният мед вече е включен в училищните схеми, пчеларите нямат яснота какви са изискванията към тях. Радослав Ночев от град Раковски е регистриран по наредба 26. Той отглежда 120 пчелни семейства. Според него участието на меда по училищните схеми е предизвикателство за бранша. Започна спор, бе. Веднага ви казвам. Това мед в детските градини на кого ще е? От кой пчелар ще е? Колко мед ще купува? На каква цена ще го купува? И този, който е в въпросния консултативен съвет, или както и така да го нарече министерството, винаги ще бъде обявяван в, дали в корупция, дали в лобиране на този или на онзи. От тази гледна точка просто не мога да се представя. Може би ако се приложи нещо на местно ниво в детските градини, например в Пловдивска област, да се пчелари от Пловдивска област или на общинско ниво, но тогава пък от гледна точка вече на изискванията става малко по-сложно. Примерно в нашата община, за сега само аз и още един пчелар имаме регистрация по наредба 26 за директни доставки на малки количества. И от тази гледна точка трябва да се обърне внимание дали в детската градина ще се изисква регистрация по наредба 26 или ще търси по-висока регистрация, така да се каже. По наредба 9 за вече предприятия, преработватели, ще се търси ли сертификация на самото предприятие, някакви други изисквания, защото пък за детски градини и за училища контролът трябва да е много по-голям. И не мога аз на чисто мое само доверие или закон записан на хартия да разчитат на мен, че аз ще изпълня всички фитосанитарни изисквания и въобще всякакви препарати при пчелите, дали ще ги лекувам с антибиотици, пестициди, дали ще има в меда. Да, нещата стават на много дребно. Така е, да. Сложно е това, особено когато става дума за храна. И за деца.